Вече 6 години ви разказвам истории, които никога няма да се случат точно на вас. Днешната история е една от най-тъжните, същевременно най-шокиращи за тия 6 години. Тази история е онова, което не искаме да признаем и не искаме да поправим. Ние сме непоправими. Непоправими сме в грешките си, в желанията си и в липсата на правила. Правя това предаване с ясното съзнание да бъдете ужасени. Ужасени от хората, с които ще се налага да живеете плет до плет, ограда до ограда. И за да мога да ви кажа следната реплика, моята реплика. Краят на правилата е краят на играта. Краят на играта за всички. Колко си годен ти? 33. 33? Да. Как се казваш? Антоанета Славчева Димитрова. По-бавно говори. А, така. Антоанета Славчева Димитрова. А защо ти викат мачка? Това ми е прекор, баща ми го измислил. Баща ти те е викал мачка? Да. Защото си като котка? Не, защото вече като наслагаше майка в науката и аз почнах да рева и тя, баща ми вика, каква тая мачка, къде реве? А, и така е станало? Да, и то така си остана. Той ти се сърди, че плачеш, да. А ти си била бебе. Бебе съм била. Ага. То майка ми го разказва, нали? Да. И от тогава... Бавно ще говориш. И от тогава, как се помня, нали, съм на 33 години, се е така. Мачка. Така, мачка. Мачка. Мачка, ти някога работила ли си нещо в живота си? Работила съм тук в съвета, където ме викаха. По програмата? Да. После съм работила с крави, с овци, доячка на крави, на овци, така. Не си така само на за помощ и да го караш? Не, не. Не си? Не. Сега тук, това ли ти е храната на те? Това е за днеска. За днеска? Да. Какво ще ядеш днеска? Пипер със сол, чущи люти и хляб. Хляб? И хляб. Така. Кажи ми сега за тебе. Ти женила ли си се? Да. Първи път жени ли си? Жених се. Кога? На колко години беше? Еми на 15 години. На 15 била... години? Да. Къде си жени? Къде си? В Козлодуй. В Козлодуй? Да. И от първия си мъж имам две деца. Момичето, Бориска и Захарин. И се разделихме с него. Той почна да пие, да ходи по жени. И се разделихме. Разведохте се? Ние не сме имали и брак. И просто... Да. Да, се тръгнах, той си. А сигурен си, че и двете деца са от него? Да. От него си? Да, от него. Беше много трудно да те намерим. Ти живееш в няколко села едновременно. Аз живеех първо в Ставерци. Ставерци? Да, с майка ми, която почина. И после дойдехме тука, който дядо ми и майка ми намериха една къща. И аз... Къде е тука обаче? Тука в Остров. Остров, да. Да. И нямах... Нали, който човек да ми помага. И се ожених пак. Тук за кой се ожених? За Пламен. За Пламен? Да. Той се от Остров. Да. И се ожених, той ми помагаше. Момчето гледаше ми децата, като моите деца са били малки. Да. И той вика, продай се къщата, която тази къща къде? Се води на моето име. Не, в Остров. В Остров? Тук. Да. Която къщата се води на моето име. Аз съм си изплатила всичко. И я продавам къщата за 400 лева, като не помислих, че децата ми остават на улицата. Да. И се разбиеме си с него. Той вика, ти имаш деца, аз нямам деца, не съм дължен да ти гледам децата. А той взе ли парите от къщата? Да. Взе парите и оттама... И пак се разведохте? Да. Няма къде да живея тук и заминавам за Игнатово. За Игнатово? Да. Там където са кои? Твоите родители? Където е баща ми, брат ми. Да. И отивам там. И брат ми, истинствия ми брат от една майка, от един баща, където сме. Да. Ми намира една квартира. В Игнатово? В Игнатово. И аз оставам в тази квартира, като тръгвам с брат ми. Той ми не е истинствия брат от един баща от различни майки. Как така тръгваш? Еми, да хода с него. Да ходиш къде? Да. Къде да ходиш? Утех. Утех? Да, той идваше в Лазе. Ама това означава, че сте били гаджета? Да. Ма той ти е брат. А той ми е брат. Да. Като от една майка, от друг баща, от един баща, от различни майки. Да. И така се взимаме с него. Оженихте ли? Да, оженихме се. Баща му не искаше, нали, да се ожениме, че сме брат и сестра. И почнаха да ме бият. И правилно, защото ти не трябва да се ожениш за брат си. Е, защото той е твой баща. Да, правилно. Е, що му викаш баща му?
Не ми, защото аз... Ти ще се оженила... Той въобще ме не е гледал, баща ми ме оставил малка и аз въобще го не познавах. Аз съм останала на 30 години. Жена и тогава вече узнах, че баща ми е фигнато. Тя е мачка. Така и викат. Мачка се жени за брат си, с който имат различни майки, но общ баща. Има хора наоколо, които се оножат с всеки и всичко. Краят на правилата е наоколо. Той идва, когато правим грешка след грешка и се оправдаваме с глад, невъзможности и пречки. Щяхме да има оправдания като глад, невъзможности и пречки, ако бяхме хора. Но повечето хора в тази страна от десетина години са се превърнали в животни. Спят с бащите си, женят се на 12, развеждат се, раждат на братци, продават къщата на баба и дядо за 400 лева, грешка след грешка като проклятие, като обреченост. Не знам защо правят това. Защо сестрата да ражда от братци? Защото освен, че хората се превръщат в животни, освен това, просто са си майката. И, брат ми, ние вече свършиме работата. Да. Тръгнах с него, станах бременна. Да. И от тогава вече разбирам, защото той ми е баща и на мен. Mm-hmm. И станах бременна. Ма не знаеш? Не. Не съм знаела. После вече разбрах, късно. Ама то вече стана късно. Аз тук малко ме лъжиш сега. Не? Ти не можеш да не знаеш той от кой род е. Селото не е голямо. Въобще не съм знаела. Аз знаех само брат ми Мити. Димитър Славчов Димитров, където е в Игнатов. Само с него. Въобще с други хора... А това Мартин, също с който ти е брат. Това Мартин. Той също в Игнатово си го видял. И той е в Игнатово, само че той ходиш повече на София. Mm-hmm. И така стана работата, че тръгнах с него, станах бременна. Станахте любовници? Да. Да. А как се оженихте? Кой ви разреши? Никой. А ви как се оженихте тогава? Е така. Но ти кое наричаш женене? Еми, нали с него тръгнах. Те ба бия техните. Чакай малко, първо да разберем кое наричаш ти женене. Женене е да отидеш в... Тех. Градския съвет. Не е такова. А, от тех да отидеш. В тех си отидеш. И това означава женила си се. Еми, то така го наричаме ние циганите. Да. Ожених се, па брак ли е не брак, те това да, ожених се означава да отидеш в неговия дом. Отидех аз в неговия дом, станах бременна. Те почнаха да ме бият. Защо? Неговите хора, защото не трябваше да отива в неговата къща, там при баща му. Ма те бият, защото те... Това е същия ти баща. Той е баща същия и на мъжа ти. Баща, точно. Но те знаят, че ние сме се оженили и аз съм в техната къща. Да. Те вардиха той да го нема и тичаха да ме бият. Либи, той замина на София, аз не съм яла 5 дена. Аз съм се разболела от глад. И той си идва и те се правят на кой знае кои са. Ние сме най-добрите хора. Mm-hmm. Как така? Ти говори за тях като за чужди хора, а те това е баща ти. Те са направо за мен чужди хора. Това е баща ти. Може да е баща ми, но аз не го считам за баща. Баща ти, който е баща и на съпруга ти. Да. Браво, добре сте го измислили. Колко време мина, откакто познаваше Мартин, се запозна с него и забременя? Колко време мина? И сега ние с Мартин, нали, се запознахме, живехме там. Ма колко време мина, откакто запознахте и забременя? Да ти кажа... Месец, два, три. Колко? Имаш. Колко? Месец, два или три? Имаше три месеца. Три месеца? Да. И през това време къде живяхте преди да забременеш с него? На квартира. На квартира? Да, аз живях. А баща ви е бил в същото село? В къщата си, да. И ти да не се сетиш, че това е баща? Ама аз се сетих после, че той ми е баща. Ама как съм спала с него? Хубаво ли ти беше да правиш секс с брат си? Кой на мен е? На теб. Ама нещо, аз не ги считам за брат. Да, ясно, ама хубаво ли ти беше? Не знам, не мога да ти отговоря на този въпрос. Ти каза, си го обичала си го. Обичала съм го. И, ама той откак приби човек, аз вече не искам да имам нищо общо с тези хора. Mm-hmm. Това за мен са убийци. Ти за тебе са убийци? Защото цялата работа ти направи баща ми. Чакай, помисли малко ти къде си сбъркала. Стига си обвиняла друг. Аз съм сбъркала, че съм взела брат си. Разбираш? За мъж. Да. Те това ми е на мен сбъркалото, че имам дете. От брат си. Да. Докато аз не съм живела с него. Да, що ли съм взела брат ми Мити? Или брат ми Мишо? Що не си взел другите брати да живеят? Защото с тях съм живела. Да. Ние сме спали на едно лего. И те знам, че са не от една майка, от един баща. И не се пипат? Как ще се пипаме? А с това, що се пипах? С това не живеех. Не. Въобще, с едно, че безразличен. Във вие непрекъснато като пияни ли сте били? Как мога да не се сетите, бе? Ами, и да се сетиме, че сме... Например, аз... Той ми е брат. Да. Аз като не съм живяла с него. Откъде знаеш, че ти е брат? И да знам, какво ме интересува, че ми е брат. Аз не съм живяла с него. Така ли? Значи, брат е само ако живеете заедно. Да. Брат е тук, край масата, как викаше майка. Да, ама брата се... После вашето роднинство се отразява на кръвта на детето ти. Точно. Е, точно.
Точно това, защото аз не съм знаела, че се отрази на детето ми. Аз ако съм знаела, аз нямаше да имам деца. Аз не съм знаела, че той ще се отрази на детето ми. Ще само да спиш с него, без да, да имаш деца. Да. Верно? Да, но не и да имам дете. Ти можеш да правиш секс без да имаш деца? Да, има хапчета. Има хапчета? Да. Пиеш хапчета, спиш, няма да имаш деца. Щеше да спиш с брат си, но нямаше да забравяш от него. Това го казваш. Да. Защото го харесваш. Защо? Харесвах си го, той си ма гледаше. Що да не живеете така? Много хора имат чили. Не сме само ли първите. Не, няма много хора. Има. Не. Ние сме първите и последните. Ма ти виж какво ми кажеш, ме, ти ме ужасяваш. Ако е друго престъпление, как да е? Но да кажеш, че за такова нещо, че не сте първите и последните, да, а като оправдание седи. Има го. Кой прави ето, като вас? Никой не прави като вас. Кой? А, правят, има хора, където и правят. Гледали сме ни по телевизора. Баща ходи с дъщеря си. По телевизора са го давали. Това са престъпления. Да, и ние сме сгрешили. Сгрешили сме. Какво да направя? Не мога върна времето назад. Родих в Плевен. От брат. От брат. Да. Родих в Плевен, защото те ни изгониха от там и аз отивам в Ставерци при сестра ми. Да. И там в Аля болците те ме пращат в Плевен. Ти бременна, се моташ. Да. И те ни изпращат на Плевен, аз там родих Миглен. Миглен? Миглен, да. Така го кръстихте. Да, на сестра ми го кръстих. Здраво дете ли беше? Не беше здраво дете. Що? Защото колко да не, кръв вода не става. Еми да. Кръвта е много силна. Вие сте си умешали кръвта. Да. И детето ми беше с заразна болест. Кръвта. Да. Изтеглиха тая кръв. Да. И детето ми сега да чукна. Е добре. Е добре. Mm-hmm. И оттава мъжа ми вика Мартин. Вика. Да. Ти нали разбра защо е било болно детето ти? Да. Като си жена, брат и сестра, те обикновено да, така се получава. Да, знам. И оттава Мартин вика, ще си отиваме при баща ми. Питам добре. С детето. С детето и другия ми син, uh-huh, който е на 12 години. Uh-huh. И отиваме там в Игнатово и останахме баща му непосрещна. Но, нали, не сме имали джеромти и това, но на първи. На първи кой? Нали, то беше пак така за нова година. Миналото година? Да. Да? На първи аз съм горе с, нали, че той има и кухня и къща. Mm-hmm. И аз оставам горе в къщата с Миглен, с бебето и с Галин горе в къщата и питам, сестра му идва в моята стая и аз се питам, Вестя, къде е Мартин? Yeah. Тя вика, не знам. Акото знае, защото Мартин доле пие в кухнята. Mm-hmm. И какво пие? Вино. Yeah. И ракия имаш. Mm-hmm. И аз влезах доле до кухнята с бебето да видя какво правят. Кога видях Мартин пие, аз му не давам да пие. Аз се карах с него. Mm-hmm. Лема да пиеш това, вода, защото като пие, тича да се бие. И той вика, Лема, ти си отиде в стаята. Аз изем детето и си отиде в стаята. По едно време идва Мартин, мъртъв пиян. Къде ще отиваш, бе, Мартине? Ще отивам до Българин. До българи? Да, до българина. До българина? Да. Кой е българина? Горан, където той го е прибил. Те му викат българина? Да, така му викам, Мартин. Аз му викам, нема да ходиш. Нема да ходиш. Викам, при българина ще ода аз при българина. Да, що ще ходиш при българина? И той вика така, нема да ходиш ти при българина, защото те викат, че ходиш с българина. Защото този човек много ме е уважавал. Този човек без пари ме не е оставал. Този човек не би оставал децата главни. Някакъв българин, който се е грижил за теб. Да. Ма ти правил ли си нещо с него? Не. Не, просто човещина. Не, да, бехме кумши. Да. А и за какво искаше Мартин да ходи при българина? За всяка пари от него. Да назаем? Да. Да. Като човека за нова година му дава 50 лева. Uh-huh. Или аз си правя нова година с тези 50 лева, като той взима на детето млеко, памперси. Да. Нали, не си правя нова година. И той на другата сутрин отива при човека към 10:30. Отиде при човека и се прибира към 12. Часа, нали вие сте обяд? Да. Да. А аз съм си в стаята с децата. По едно време Мартин си излъп пълен с кръв. Къде е пълен с кръв? На всекъде. Зелен? Да. Все едно, че си спал с кофите кръв на него. Да. И
баща му изскочи навънка, брат му изскочи, а аз вътре в стаята с бебето. И само съм чула какво направи. А Мартин влиза в моята стая и затваря вратата и вика: прибих българин. Да. Аз през това време спирам кърмата на бебето. Спираш му кърмата? Да. Няма с какво да го правя от страх. Да. И той вика: прибих българина. И аз имам и се карам с него. Викам: що прибих българина ти, бе? Той човек ли е ралил или е гледал и през това време баща му влиза. И вика на Мартин така: защо приби човек? Ама това е пак баща ти. Баща ми, да. Да. Защо приби човек? И Мартин вика: е, съм у майката, той що ми ли дава пари? И мина това, но аз трепера от страх. Какво мина? Какво става след това? Нали, почна там вече баща му се отиде в кухнята. Да. И аз си останах с него в стаята. Не сте ли замислили да се предава на полицията? Не, баща му не даваше. Баща му не дава, той никой в полицията? Не. А и той ли искаше? Mm-hmm. И ми вика: на мене лева да изкачаш на никъде. А пребих означава ли убих го? Направо го уби. Да, как го убил? Еми, дошъл в стаята и ми каза така: ти знаеш какво направих? Викам: какво направих? Прибих българина и с кого го прибиме? Ударих го с една лопата, а той излъгал чрез лопата. А как? После му казал, защото го ударил с един голец. Да. И той на пети, комшиите видяха, че го лева, нали, човека го лева. Че голем българина? Да. И аз бегам, отивам до полицая. Не. Видя хората, че го няма човек. Да. И отиват при кметицата. И вика: Райк. Да, българина не излиза. Абе, Горан го няма. Те му викаха Горан. Да. Горан го няма. И кметицата вика: сега ще изпрати човек да види. А той къде го е завлекал? Под кошарата, и там си го е прибил. Mm-hmm. Бил го е с колеца и му е стъпил на врата, и му е щупил врата. И човека ръкаше. Правеше. Още беше жив, да, като го намери ти. Да. Тъй като го намерих, аз не съм ходила. Те са го намерили. Те са го намерили. Да. И аз си останах там и отивам. И те го фанава полицаите на пазар. На пети. Го фанава на пазар. Кой го издаде? Аз го издадох. Ти отиде при полицаите? Да. Аз отидех и го издадох. Казах на... Той кога се преоблече? Нали каза, че е въобще ял? Въобще се не е преоблекал. Така си беше. Така си беше няколко, да, дена? Да. С кръвта от първи до пети си беше с дрехите. Той ръцете си не биеше. Така си седеше с кръвта. Mm-hmm. И полицаите го фащат вече на пазара. И откакто аз го издадох. И те го фащат. И там го разпитват. Той вика, че не е верно. Това, това. Дойде полицаите, взеха мене. И аз се качих на чипа и викам така на Емчо. Бате Емчо. Кой е бате? Полицая, кварталния в Изнатово. Да. Той така и така ми каза, че прибил българина, така и така. Идва една следователка от Лон. И аз си казвам как го е прибил и тя ми фърга едни снимки да гледам на човек. А той като е седал от първи до пети под кошарата, лицето му беше изядено. Едно петно кръв. Mm-hmm. Тя вика, мене така ми е казал, така ми го казва. А цялата вина за тая работа е баща му. Защо? Защото баща му го накарал да пие, баща му се е фанал с него на бас, че не мога да вземе от човека пари. От българи? Да. Цялата вина беше... Не да говори за баща му, а за баща ви. Не, аз не го считам това за баща. Не го считаш, ма ти е също биологичен баща? Не. И това... каква е тази работа? Бащата, сестрата, сина, те женени да живеят в неговата къща? В неговата къща живеех. И викаш, написе и отиде да му иска пари на българина. Да. И баща... българина не му дал. Не му даде. И той го да го пребие. И той го приби, защото българина те е пари, където, нали, за нова година ли ги даде на нас. Да. А вие не сте ги върнали? Той човека знаеше, че аз като взимам социални, си му връщам. Да. Но в този момент не съм взела пари, защото детето, като го изписахме от болницата, трябваше дрешки, това, това. Да. И то парите отиде. И ние му се каме на човека, човека ни даде. Значи много добър човек беше. Където Мартин приби този човек. Уби го. Уби го направо. Това не е само историята на мачка. Това е историята на съседката ви. Това, че тя се жени за брат си и му ражда дете, не е основното. Детето се казва Миглен, но и това не е важно. Дадено е в дом, но и това не е важно. Важно е, че е дадено за осиновяване. Но дали в досието му е споменато, че е рожба на брат и сестра, му майката. И това не е важно. Важно е, че братът на мачка, нейният мъж, е убил човек заради пари. И то не какъв да е човек, а съсед. Не какъв да е съсед, а съседът, на който всички в селото му викат българина. Представете си какво е населението на това село, в което на един
от хората там му викат българина. Всяка всички други са китайци. Краят на правилата е краят на играта. Още от мачка след рекламите. Наричате мачка. Викали и така, защото когато плачала в люлката, баща е питал каква е тая мачка, дето вряк. На 15 години се жени и ражда две деца. Мъжът е тръгва по жени и да пие и се пропива и затова се разделят. Баба и дядо и купуват къща в село Остров, но мачка я продава за 400 лева, които дава на втория си мъж, който малко след това изгонва, вече с три деца. Мачка няма къде да живее и отива в село Игнатово, където се среща с Мартин, по хубаво име, с който се вземат, тя забременява. Обаче Мартин е брати, но тя забременява в къщата на собствения им баща. Не стига, че правят кръвосмешение, ами и го раждат. Ами и брати, който я мъж убива съсед по прякор българина, разбира се, заради пари. Издава го жена му, нашата главна героиня мачка. Продължаваме хладнокръвно нататък историята. Колко му дадоха на Мартин? Ами, сина ми е големия каза, защото 19 години и 40 хиляди лева трябва да връща. Да връща. Кръвнина? Да. От тогава не съм го виждала. Той сега е във Враца в затвора? Не знам. Не знаеш? Не. Въобще. Не искам и да го търся. Защото те ми взеят детето. Баща му се подписа. Та ми взеят детето социалните. Мигленчо? Да. Това дете, което е от брат ти? Който е от брат ми, да. Да. Но аз искам детето, разбираш? Ти ми кажи сега, защо се жениш толкова често? Ами, ще ти кажа, що се женя толкова често. Защото няма кой да гледа. Нямам какво да ям. И ти затова се жениш? И като се мисля, че ще ми пъкне някъде късмет. Аха. И късмет нямам. Все късмет нямам. Децата ми малки. Няма кой да ми даде. Не взимам, нямам лична карта. Мартин ми е хвърлил личната карта в печката. Аз пари не взимам вече 3 години. Ми изкарай си нова лична карта. Нямам пари. Откъде да взема тези пари да ти изкарам? Няма. Ако не е стареца да ни поддържа с 90 лева пенсия, ние сме умрели. Стареца, кой е стареца? Деда. Дедо ти? Да. Да, той е дедо ти от към майчина страна, към баща? На майка ми. На майка ти? Да. Да. Ако не, той ние сме умрели, аз нощи сме се скарали и той вика, аз си отивам. Сина ми вика, къде си отиваш, бе, дедо, къде ще ни оставиш тук гладни? Ако те лева тебе, ние лева какво да идем? И както си е. Не, не, но откъде, ако не е той. А ти сега ти обвиняваш за всичко Мартин? Да. Той и най-много, най-много отвинявам баща си. Ти как не можа да разбереш и на луда ли се правиш? Как е възможно да не знаеш, че това е брат ти? Слушай, аз разбрах, че е брат ми. Какво да направя? Вече си била бременна. Аз вече бех бременна, а и аз го обичах. Ти веднага ли забременя? Не. А аз го обичах. Да, ако че е бил брат ми. Харесвах го, обичах го. Да, ако че е бил брат ми? Да. А той тогава, като се запознава с него, той не е живял пак в къщата на баща ти? Не. Той отиваше на София. В този момент. Как може в едно село да не знаеш кой на кого е, бе? Абе, знаеш ли как беше там? Как? Знаеш ли как? Той ходи с леля си, оле ходи с брат си, оле ходи с баща си, те така е там в Игнатово. Това са 4 къщи цигане там. Всеки ходи със всеки? Да. Който когото обича? Брат, няма брат, няма сестра, няма баща. Те това е там. Така правите? Да. И всеки един се пише на по-хитър. Да, ходила съм с брат си, имам дете от брат ми. Те, това е истината. Ми, не е добре истината. Не е добре истината, но защо да ти крия? Не, бе, аз не те карам да, да криеш, напротив. Искам да... Аз си казвам самата истина. Игнатово, викаш всички с... Всичките са избиколци. Се караш... Избиколци? Да, избиколци, направо. Това, че са избиколци. Особено къщата на баща ми. Какво има там? Там са кури над курите. И хвари над хварите. И убийци над убийци. С дъщерите си ходят? Еми, не знам. Той ходи с снаха си. Баща ти? Баща ми ходи с снаха си. Аха. Умешали сте? Да. Ами те това е, защото сега сина ми е там и ме е страх да ми не прибият детето. Кой, 12 годишни? Да.
И аз май страх да иде да го взема, защото те ще ме прибият. Как те биех? Биеха ме с дърво. Ти казваш, че като Мартин го няма сам. Да, биеха ме с дърво. Баща ми в една така за косата и ма скуби и косата ми ето е пада. И остана косата ми в ръцете ми, в ръцете му, и той ги фърли на печката и вика да ти е майката, из устата ми кръв, из носа ми кръв. И детето ми се е свило в чушето на това на 12 години, къде и реве, и той се обръща къде детето. Що ревеш ти ме да ти е майката, що ревеш? Те ни прибиваха от бой. С дървото. С дървото ме биеха. Сина му, като ме фалеше, той Иван, като му удари един шабар и ме повтори така и аз си блъсках главата това, в стената. Това е сина му, пак на баща ти син? Да. Той пак Иван, е брат? Иван, да. Еми. Ама те това, да си кажа, нали, да извинявате, това са бокуци. За мен това са бокуци. И ти не си стока. И аз не съм стока, верно. И аз съм виновна, че взех брат си. Но си казвам. Но аз не съм убийца. Аз съм с чиста съвест. И като си легла до децата, аз съм с чист, а не като тях да треперят от страх. Ма как си легла до децата, като един ден ще трябва да му кажеш на това дете, че... Че баща му убиец, да. Не, че баща му убиец. Ами... Освен това, трябва да му кажеш, че баща му, да, и ти е брат. Да. Как ще му кажеш? Ще си кажа на детето. Как ще му кажеш? Така, както казах на тея синове, на сина ми то. Отгледах ми самичка. Коя ли съм била? Каква ли съм била? Аз ви отгледах. Да. Станали сте мъже. Баща ти така и така. Сина ми не знае баща си. Синът ти не го знае? Не. Mm-hmm. А е на 16 години, mm-hmm, той не знае баща си. Да. Той знае само майка си. Добре. Ама как ще кажеш на сина си, Миглен, че си спава с брат си и той му баща? Ще му кажа. Как? Ще му кажа. Е така, ще си седна с детето, ще си му кажа положението, ако сака да му погледна като леще, жив и здрав да е. Това е положението. Моето положение е това. Нема да крие, както ли крие и от хората. Ходила съм с брат си, имам дете от брат си. Това наше как се нарича, което сте направили вие? Съучастници. Нали? Не съучастничество. Ами? Нарича се кръвосмешение. Да, направила съм го. С кръвосмешение знаеш какво е? Син да спи с майка си. Да. Брат с сестра си. Ама то в Игнатово са всички така. Има ли който син спи с майка си в Игнатово? Не знам. Не съм видела. Ма ходят така през... Ама ето аз гледам моите... С братовчери, с нахипо. Да. Правят си. Одат. Ама ето моите деца, аз съм спала с децата ми, но децата ми са... Никога няма да го направят. Защото... Защо? Защото ние сме живели в друго такова, а не сме живели като тех. Но аз исках и си казвам, аз ще отмъста на баща ми за децата ми. На баща им. На баща ми. На баща ти. Да, защото баща ми... Който е баща и на мъжът ти. Че да, се объркаме за защото късо. Са взели химикалката и подписват. Тя няма баща ми. Тя няма условия да гледа Миглен. Брат ми, тя няма условия да гледа Миглен. Те се разписали по социалните. Да. Те си искали се отърват и от теб и от детето. Точно. Аз искам, нали, отърваха се, но не можаха ли да ми кажат. О, я си себе ти детето. И си заминавай, къде ти очи на там. Ти си била съгласна на това вариант. Била съм. Да. А те ли са го направили? Те са чакали да влезам в болницата. Чакай да те питам нещо друго. Каква е твоята цел сега? Моята цел наша каква е? Да си набера къща и да си пребера децата. Всичките? Всичките. И трите? Четирите. Цялата ти цел на тебе е да намериш мъж. Дали е дете, дали ти е брат, дали ти е съпруг. Абе, не искам мъж. Не, някой трябва да те гледа. Не искам мъж. Как не искаш? Ти си на 30 години. Не искам мъж. Аз вече до тук ми дойде. От мъж? От мъже. От мъже. То да ти използва, он е да ти използва. То е убиец. Оли ще ти бие децата. Стига толкова. Не искам. Искам да си пребера децата. И колко залазе да вземам, да взимам така някакви пари, или да работя, колко да изкарам хлеба. Как или да работиш, или да взимаш? Ти първо работиш, после взимаш пари. Ама ми сега. Става ли ти ясно, че е свързано? Първо работиш, после взимаш пари. Да. Ама ето това, че за мен работа няма. Къде да намеря аз това? Колко пари ти трябва на месец? А? За да си събереш деца. Не ми трябва много. Колко? Аз мога да си изкарам и с 100 лева, и с 150, да си гледам децата. Еми, това е много ти е лесен проблем тогава. Откъде да ти взема? Ще си първо ще намериш едни 15-20 лева за лична карта. Ще изкараш лична карта. Да. Ще отидеш социалните. Ще си вземеш детските. Така, ама откъде да ти изкарам? Откъде да ти изкарам? Нали взимаш назаем непрекъснато? Не взимам назаем. Аз старец съм арали. Аз не взимам на заем, аз виж, гледам... Извинявай, сигурно казвам някаква глупост, нали, но въпрос на организация е да си изкараш лична карта и да ползваш социални помощи за безработни помощи. Така в момента законът е такъв, че може да си 10 години безработен и пак си взимаш пари. А така, аз откъде да взема пари да направя лична карта? Ето сега глупости горе, струва 16 лева. Не е 16 лева, защото 20 лева ми е глобата. А ти как роди без лична карта? Кой? Аз родих с акта зараждане. С твой акт зараждане? С моя акт зараждане, отлом.
Така те приеха, да. Да, така ме приема в племен. Да, по-наяк зараждане имаш ли сега? Сега нямам в мен. Нищо нямаш тук. Нямам, всичко е там. Да. Всичко са ми сложили в печката. Ти нали знаеш защо така си закъсала? Знаеш ли защо? Да. Защото си неграмотна. Да. Не съм учила. Майка ми нямаше как да ни пращам в училище, ние сме 6 деца. Само се оправдаваш. Намери някакво решение. Не, намери... не се оправдавам. Да ми намерят работа, ще да не работя. Работа има така. И ще си изкарам пари за лична карта да си гледам децата. Аз нямам работа. А това е магиосен кръг. Кой ще ти вземе на работа, като нямаш лична карта? Али, точно. Трябвало е да помогнеш българина тогава, да ти даде 15, 20, 30. Българина даваше много. Колко пари ми даваше? Българина даваше, на ден даваше по 100 лева. Защо ви ги даваш? Защо ви ги даваш? Защото ми съжаляваш. Съжаляваше ли човека? Да не си му правил сексуални услуги? Не. Аз със стари хора няма да спада, е леко мат. Той стар ли беше? Стар беше. Той стар е? Стар беше, да. Да. Ама да е леко мат, ще спа. Да. А той е стар? Да. Правиш ли секс за пари? Не. Ако ти продължи 50 лева, ще спадеш. Аз хода за удоволствие. С кого? С който ще да. Но не и за пари. И що? Такъв си ми е характер. Аз за пари не мога да хода. Може да изкараш някой лев по този начин? Не. Аз не си продавам тялото. За лична карта. Не, аз не си продавам тялото. Разбери, проблемът е личната карта. Продай си тялото един път, вземи 50 лева. Никога. Така ще седа цял живот. Какъв е този принцип морален в момента, като ти спиш с брат си? Не, ама виж сега това. Спала съм с него като мъж, а не и да... Да, мога да спа с някой, но без да ми предлага пари. Аз мога да спа с който и да. Знаеш какво правиш в момента? Това е някакъв морален принцип. Няма никакъв принцип тук при мен. Спа за удоволствие, без пари. Те това е. Аз ще хода за ламарина, за железо, но не мадина да спа за пари. Е. Аз знам, никога. Ти си спал с брат си, па никога няма да спиш за пари. Ви сега, аз брат ми съм спал. Е, някой да ми хареса, ще спа с него без пари. Разбрах го това. Но не и за пари. Ми като харесаш някой, ще му кажеш дай 50 лева. Откъде накъде ще сакам аз пари? Ме ти искаш така да иначе от другите хора. Ама ви сега, аз мога да идам да проса. Да. Но не и да спа за пари. Не и да проституираш. Не. Прощекиня, да. Да, но не е. Кръвосмесителка, да. Да. Обаче не е проститутка. Не. Това няма да стане никога. Защото майка, ако е жива, ще ми тегли нож. Но не е да ходя за пари. Майка ти, ако е жива, ще тегли нож. Да. Докато телевизията ви предлага истории на успехи и сериали на човешките отношения, ако надзърнете зад екрана на двора на съседа, ще видите, че брат спи с сестра си. И в това има някаква логика. Логиката е, че те няма какво друго да правят. Трябва да знаете, че мачка не е луда или поне не е освидетелствана. Но вероятно не е освидетелствана, защото не е ходила на прелет. А не е ходила на прелет, защото няма лична карта. Няма лична карта, защото няма пари да се извади. А няма пари, защото отказва да прави секс срещу заплащане. Отказва да прави секс срещу пари заради морала си. Същия морал обаче ни пречи да спи с брат си и да живее по този начин. Това са хора с дупки. Дупки вътре в хората. Сега ти си в село Остров, нали? Да. Други деца ще имаш. Само те си, трите. Други ще правиш? Не, не ми трябват. Нали има хапчета? Не искам никакви деца повече. Имаш ли хапчета? Ама ви сега, бели секс не ми трябва. Да, се ще ти потреба. Не. Значи ти кажа, че лесно се отърваваш от детето, ако има хапчета, нали така? Да. Значи даваш пари за хапчета. Ще трябва да даваш пари за хапчета. Еми, то ако и сака да спи с мене, ще ни купи. Така е? Да. Ако иска пък да не ще, много му здраво. Нямаш баня, нямаш хладилник. Нямам нищо. Абе, кокошки, що не гледате? Откъде да вземем тези пари, да ги вземем? Абе, какви пари отиваш? Знаеш ли колко струва една кокошка на пазара? 5 лева струва. 5 лева? Аз тези 5 лева, наместо да ги дам за кокошка, а ще да купа хлеб. Чакай ще купа 5 тила брашно. Ма трябва да мислиш, че малко в перспектива. Не знам дали знаеш тази дума. Една кокошка, ако вземеш, и две кокошки, ако вземеш. А. И си гледаш на двора, ще имаш поне яйца. Аз ще гледам кокошките, ами хлеба, кой ще го купи? Хлеба ще го купиш с други 5 лева. Ама ако взимаш? Като продадеш 5 яйца, ще имаш 5 лева. За хората не продават тук яйца. Тук ги продават на 25 стотинки. Не бе, непрекъснато ще търсиш оправдание. Забравял съм, че не, циганите... Не търся! Ама ви сега, циганите могат да си търсят оправдание, защото нямат българин на цигани, никога няма да вярва. Не бе, аз, гледай сега, ние не сме толкова различни. Ако аз съм толкова беден като тебе, ще прекопая градинката, ще засъда нещо отпред. А така, ама който рихне на работа. Ти така иначе купаеш чужди градинки. Що не прекупаеш и твоите градинки? Ами, ако да насадах моите градинки? Ми ще вземеш семена от съседите, ако трябва. Никой не ти струва тия семена нищо. Ама, ви сега, те да ти дават... Шишета да насадиш. Само шишета във вашата къща. Ами, какво да насадим? Не бе, гледай сега. Ако човек иска да си оправи живота, той може да го оправи. Ако има някой да му помогне, ще го оправи.
Еми, българинът ми е помагал, тогава ще не си упрехте живота. Кой българинът ми е помагал? Не на тебе. Те мъжът ти ги е взимал. Добре, разбрахте. Хубаво. Ако си беше човека жив... Цял живот ли ще караш на люти чушки? Еми, докъде имаше един, пък като лева ще умираме. Ако имаше един, като лева се седим и гладни по един месец, по една седмица. Ако има един хлеб, ще го делиме. За мен и за стареца, и за детето. Ако има. Като вземе стареца парите, вода, версия и остане с 20 лева. Те 20 лева, кой ги правиш? Не, не, така. За цигари имате пари, за ракия имате пари. А, ракия, наше какво? Ние ракия не пиеме. Кво пиете? Вода. Ето де шишетата. Вода. И ако има пари за лимонадка. Те това е. Ние не пиеме. Ако има някой да ни помогнеше, пиеме. Пак като леко, кой да ни помогне, вода пиеме. Може и сама да си помогнеш. Кой? Ти сама да си помогнеш. Може сама да си помогна, ако имам къща. И да имам лична карта. Аз съм гледала три деца. Що ти продаде къщата? Що е продаде? Ето ти ми бокулци. Що си продаде къщата? Продадох къщата, защото моя мъж викаше при мен, ще бъдеш добре. Той има по-голема къща от мене. Обаче те напъди после. После ме напъди. Те това. Не е това. Друго. Това не може да продължава така. Не може, верно, че не може, но като лева друг начин. Наши какво? Да, наши какво ще ти кажа? Има, верно, че не мога да продължава, нали? Ама ти мълчиш, трябваш само да си лекаре на топло, да се свиеш. Те това е. Кажи нещо на баща ти. Е, само кажи тук. На баща ми? Да, кажи му на баща ти. Наши на баща ми какво ще кажа? Какво ще му кажа? На баща ми ще кажа, винаги да е проклет. Защо? Винаги да е проклет за детето ми. Винаги. Заради това, че разписа да ти дава дете? Да. Ако той беше заподписал, че ще отговаря за това дете, нямаше да ви вземат детето. Да. Кажи му нещо. Букук. Какво да му кажа? Абе, дай се обаяме на баща ти наистина да го питаме. Какъв е твой баща? Аз не знам номера. Какъв е това твой баща? Да те направи... Това е куче. Това е букук. Това е препаднал долен лъжкав циганин. Те това са те. Да те остави. Па после да те гледат как спиш с сина му. Точно. Да те бият. Да ти вземат здравето. И после да те приемат в къщата. С сина му. И да направи, да влезе гоше ми в затвора. Той го направи. Той не го е направи. Той го направи. Не да ако, не беше, ако не беше сафанал с него на бас, Мартин не беше един никога при човек. Никога. Ама той го направи. Защото ако, ако имаш пари, 2-3 дена ще бъдеш добре, ама като свършат парите, после ти е майката те голи. Твоите деца, ти знаеш ли, че има голям риск да станат като тебе? Как да станат? Тие, които живеят при тебе. Еми да живеят по същия мизерен начин, да спът с сестрите си. Значи, слушай сега. Моите деца никога не могат да станат като мен. Що? Защото те са възпитали по друг начин. Как? Аз може да съм най-голямата ку... Не си? Но моите деца са възпитали по друг начин. Възпитани са? Да. Ти си сигурна за тях, че няма да влязат в затвора? Никога. Че няма да правят глупости? Никога. Сигурна си? Да. Ти остава да ги възпиташ? Да. Залагам си двете ръци и главата за тях. Вярно ли, че сте изгонили от Игнатово? Селените? Не. Селените не са ти изгонили? Не съм изгонили. Селените... От другото село, как се каже? С... Златия. Златия. Изгониха ли там? Вижте сега. Нямах какво да ям. Да. Детето го нямаше при мен. Двете деца ми живееха при брат ми. Я крадех. Така? Телефони. Тенджерите с яденето на хората в къщата. Влизаш къщата и взимаш тенджерите с яденето? Да. Видя леко телефон, взема го и да спъв леко празна къща. И полицаите, те ми викаха маце. Маце я от тук. Не са били хората. Не са тормозили полицаите. Това... Кое село е било това? Игнатово. В Игнатово? Да. Взимала си по тенджери, да, това, нова? Да. И бех осъдена за 6 месеца, само че се подписвах. Да, подписах. Да. 6 месеца издържах, свърших 6 месеца и полицаят си ми каза, долето, аз ще си път и си отиваш. И аз си хвалях път и си отидех. Дойдех тук. Да. И това е. Историята на мачка не е сензация. Не я разбирайте като сензация. Историята на мачка не е единствената такава. Тя е знак за краят на правилата наоколо.
Ние обявихме краят на правилата преди време и не знаехме, че това е краят на играта, вече трябва да го разберем. Мачка, която за вечеря имаше само сух хляб и сол с червен пипер, не беше гладна. Ако беше гладна, щеше да е човешко същество. Мачка е в животняването на хората наоколо, което стига до състояние, което и животните отричат. Онождането с роднини. Човек може да е гладен, но от глад дали му се приисква да роди от брат си? Ако някой обиди тези хора, не трябва да забравя, че обижда животните. Остана малко от разказа. Просто трябва да научите как умря мачка. Умря като куче след рекламите. Нашата главна героиня, героинята на нашето време, мачка, умря. Може да умряла от болест, може да умряла от глад, най-вероятно умряла болна от своята болна съдба. Потърсихме се няколко месеца и ни казаха, че умряла като куче, нищо, че викаха мачка. Намерихме една от нейните сестри, дъщери на същия брат и сестра на същия Мартин, който бил женен за мачка. Нейните думи са следните. Чуйте. Ти си сестра на Антонета. Пред вас не е лош. Тук в селото беше много лош. Добре, нещо друго ще ли ми кажеш? Не. С какъв спомен ще останеш за мачка? Какъв спомен? С никакъв. Никакъв? Не. Началото на този отечествен фронт, ви казах, че това е една от най-тъжните и самотни истории на нашето предаване вече 6 години. Казах ви, че краят на правилата, край за който се борихме, е краят на играта. Вече не се казва да умреш като куче, трябва да се казва да умреш като мачка. Мразен, празен, самотен и тъп да умреш като мачка. Разказвам тази история, за да се стреснете.
Идва краят на играта, заради който си заслужава поне за малко да престанем да бъдем лицемерни. Около нас е Содом и Гомор. И когато Господ изсипе огън и жупел върху Содома и Гомора, той няма да избира в коя къща брат е спал с сестра си. Господ ще кара наред. Той няма да избира в коя къща са българи, в коя са цигани. Ще има проклятие, което ще важи за всички. Проклятието се казва тия дни. Миглен, детето на Мачка и Мартин, е някъде там и се готви за осиновяване. Краят на правилата е Миглен. С него свършва цялата игра, която някой се опитва наоколо да нарича живеене. След малко по телевизията ще видите едни хора, които лъжат културно, че всичко е наред в нашата страна. Наоколо, а то си е майката, разберете.